Добър вечер! Тази нощ точно в 1 часа и 34 минути настъпва астрономическото лято. То ще дойде подобаващо с слънчево и топло време. Утре ще предимно слънчево с временни заоблачавания, главно над западната част от страната. Максималните температури ще са от 31 до около 37 градуса. В София очакваме термометрите да показват до 32, а най-топло по традиция ще остане в Югозападна България, където стойностите ще достигат до 37 градуса. Поглед над планините. Там можем да намерим прохлада в първия летен ден. Ще бъде слънчево с разхлаждащ следобеден дъжд в западните части. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от 24 до около 30-31 градуса. Пренасяме се към морето, където ще бъде слънчево с приятен североизточен бриз. Температурата на въздуха ще бъде около 26-27 градуса, а тази на морската вода ще е от 17 на север до цели 24 градуса на юг. През следващите няколко дни преносът на топъл въздух от юг към нашата страна ще продължи. Балканите ще останат подвластни на горещата вълна, като в сила остава жълт и оранжев код за опасно горещо време в повечето ни съседки. И тук времето остава топло, без съществена промяна през следващите няколко дни. Максималните температури ще са от 31 до 36 градуса, малко по-ниски по Черноморието. В петък и събота ще се заоблачи и на места в Западна и Централна България ще превали краткотраен дъжд. В неделя валежите ще бъдат придружени с гръмотевици и ще са на повече места в югозападните райони. А Евро 2016 продължава днес с горещите футболни страсти в Тулуза и Сен-Тетиен, където времето ще е предимно слънчево. Горещо става и джакпотът в националната лотария. 8 милиона и 200 хиляди лева очакват някой от вас само тази сряда. Останете с нас, хубава вечер!